Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Minecraft Build Battle. И пичове, надявам се първо темите да са добри, а пък после се надявам и да попадна в топ 3. Така, имаме часовник, морков, клавиатура, fire truck и кирка. Ами дайте да направим някакъв часовник. Охо, добре, ще правим часовник. До сега сме правили няколко часовника, тъй че предполагам, че сега ще спечеля. Ама, да видим де. Ще дам всичко от себе си. Така. Първо. Нека вземем... Мале, много се бавя с изборите си. Така. Ето така. Ще го направя от тия вблъбнатите нарочно. За да направя онова като... И аз не знам как се води. Едно дето надолу стърчи. Сега ще разберете. Ухухухух, хайде че нямам време. 4 минути. Мразя билд батълите, понеже имам много малко време. А знаете, на мен ми е нужно доста време, за да направя нещо. Така. И сега от тук нагоре ще бъде същинският часовник, който реално ще го направя от такова. Ето така. Искам да бъде квадратен. Така че 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О, точно съм го направил, баси. Човек да не повярва. Така. То даже времето ще ми остане. Вау, поне така мисля да е дано. Така, това са нещо, има ли център? Ууу, колко яко има център, добре. Ето така. Сега обаче как да направим тънките линии? Окей, ще го направим... с такова. С едно от тия. Ето така. Тъй няма да стана обаче. Така ще се получи. Напротив, нещо и този часовник няма да стане като хората обаче. Чайте. Фак. Очаквах да стане по-лесно. Не знам как да направя стрелкичките. Fuck that moment. Рип стрелкички. Добре бе, как другите се успяват да направят някакви яки стрелкички, аз никога не успявам. Оф, дайте да си направят това. Пък другото сега ще го измислим. Ето за това ви говорех. Чайте. Те е по-яко, ако е така. Ами, така, сега влизам в системата. И да видим как да направим. Ами, май най-добре ще бъде да го направя без стрелкички, а само е така да наслагам на часовете някакви. Уш. Я. Така, дали няма да стане най-добре? Нямам идея. Ето така. И сега да сложа само така бялата стрелка. И ето така. Само че да наслагам и тия черни. Я. Да, така май ще бъде най-добре. Дано мой обаче един от първите, за да може да го харесат или нещо подобно, ако им хареса да е. Ако им хареса, здраве да е. Тук за да не го направим само и така да бъде. Нека бъде така. Даже мога да допълня.
кварц. Ето така. Да направя някаква допълнителна окраска, за да не седи просто. И така. Ами, вуала! Допълнителна помия. Ами, не знам. А, добре. Най-якият часовник. Ева, брат. Нямам дума. Нямам дума, добре. Топит се опитал да направи някакъв голям часовник. Сериозно ли за това държиш гудбе, my friend? За някакъв си полукръг. Това няма никаква форма. Какво за бога е това, бе? Мале. Добре. Не знам, доста хора сме. Но за сега изглежда, че моето ще бъде в топ местата, ако повечето са направили такова нещо. Сега ще видим. Често казано, до сега видяните изобщо не заслужават да се докоснат до моето. What? Направя пистолет. Направя пистолет. Абе, брат. Ти сериозно знаеш какво е пистолет? What? Добре. Legend. Ау! Той я току-що спечели. Да. Ето го веднага и моя. Той казва ха. Ами... Ей, на този пич е направено мега яко. Само че нещо не мога да му разбера защо е така направено. То се направи ръчен часовник, което е яка идея, но нещо това в средата не му се е получило. Това пич също е направил такъв, ама what? Какво е това, бе? Това изобщо не ми прилича на часовник, не знам. Или аз не съм виждал такива часовници, или не знам. Да, отново опит за абсолютно същото. Оня пич беше направил моето много по-добре и със сигурност ще спечели. Това е... И аз не знам какво. Ами, очаквам второ място, пък не знам вие какво очаквате. Охо! Златен Ролекс. Не, Ролекс, ама... Ами, трето място, пичове. Аз ви казах, че това ще спечели, направо е мега по-яко. Обаче, той явно го е правил и преди, защото вижте, използвал е дърво, използвал е стъкло. Знае какво да използва. Аз като не съм го правил и не знаех и затова така се получи. Но все пак третото място не е никак зле, пичове. Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се молите за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте, линка в всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!